През нощта не съм усетил кога е тръгнах. Измъкнал се безшумно. Когато го настигнах, вървеше решително и бързо. Каза ми само: ти си тук. И ме хвана за ръката, но още се измъчваше. Сбърка, че дойде. Ще ти бъде тежко. Ще изглежда мъртъв, но няма да е вярно. Аз мълчах. Разбираш ли? Много е далеч. Не мога да взема това тяло. Много е тежко. Аз мълчах. То ще е като стара изоставена черупка. Старите черупки няма нищо тъжно. Аз мълчах. Той малко се обезсърчи, но направи още едно усилие. Знаеш ли, ще бъде приятно. Аз също ще гледам звездите. Всички звезди ще бъдат кладенци с ръждясък чекер. Всички звезди ще ми дават вода. Аз мълчах. Ще бъде толкова забавно. Ти ще имаш 500 милиона звънчета, аз ще имам 500 милиона измъз. Сега и той мълкна, защото плачеше. Тук е. Остави ме само да направя една крачка. И седна, защото го беше страх. После добавя: знаеш, моето цвет, отговорна съм за него. А той е толкова слаб и е толкова невинен. Има 4 нищени липли, за да го защитават от целия свят. Седнах, защото не можем да стоя повече на краката си. Той каза: ей, това е. Поколеба се още малко, после стана. Направя една крачка. Аз не можех да мръдна. Само една жълта мълния блесна доблезено и нищо повече. За миг остана неподвижен. Не извика. Падна бавно, както пада дърво сред пясък. Нямаше дори шум. Добре, хубаво, чудесно.